вътрешно естество. Основният проблем с добива на газ от шистови скали в България, както и навсякъде в Европа, е гъстотата на населението. Той предупреждава и че големите концерни често си затварят очите пред екоопасностите. Не на шистовия газ, искаме мораториум върху фракинга. Защитете ни! България е една малка и гъсто заселена страна. Концесии за добив на шистов газ на 1/3 от територията й ще предизвикат екологична катастрофа. България не може да понесе такова екологично натоварване. Искаме енергийна независимост чрез чисти източници и възобновяеми на енергия. Ако унищожим земята си, няма да можем да произвеждаме храна. Няма да има къде да живеем. Защитете ни, приемете мораториум за фракинга и последваща законова забрана. България не може да понесе такова екологично натоварване от една опасна технология, доказала се вече в САЩ, с много негативни ефекти. Франция наложи мораториум. Господа управляващи, български народ казва нещо съвсем конкретно.